Новият модел мултифункционална мивка Тетрасинк вече е факт. Благодарение на съвместната ни разработка с колегите от Блюте, Лефтън и Буела. Вече и в България благодарение на DPN Group. Не изоставай, стани част от Тетрасинк. Увеличи преживяванията си в кухнята. Всичко това необходимо за твоят комфорт в една мултифункционална мивка, а именно смесителна система с всичко необходимо за твоят комфорт в кухнята, като ротационни бутони, ротация на двете струи водопад, автоматична емиячка на чаши, дозатор за течен сапун, изтеглящ се смесител с 3 режима на струята, подвижен водопад с плътна струя, подвижен водопад с дъждовна струя, контролер на сифона, смесител за пречистена вода, дигитален дисплей с LED подсветка, захранван от вътрешен водноелектрически генератор, показващ температурата на водата в реално време и удобно показва времето на работа, кошница за отцеждане, дъска за рязане, подвижен леген. Не изоставай, стани част от Тетрасинк. Увеличи преживяванията си в кухнята. Всеки от нашите модели има